Днес в Антония говорим и е на гости един много интересен гост, Зорница Йорданова, доцент доктор Зорница Йорданова, която е специалист по иновации в бизнеса, дигитализацията и информационните системи, преподавател в УНСС. Здравейте и добре дошла! Здравей, Антония, много ми е приятно. И на мен така. Сега ще те попитаме какво общо има, всъщност вие ще попитате какво общо има този специалист по тези теми, по които разговаряме с моя подкаст. Ще ви кажа, с Зорница Йорданова ще си говорим за това опасни ли са технологиите в днешното съвремие, как се отразяват на подрастващите и вече на влезлият в живота ни изкуствен интелект, митове и легенди за него, или така наречения Artificial Intelligence. Опасен ли изкуственият интелект и как виждате той да се промени и ще промени ли образованието, например? Да. Истината е, че образованието е една от тези функции на човечеството, изобщо на човешкия прогрес, която най-бавно и тя е твърде традиционна и тя най-бавно се променя с времето. Изкуственият интелект така ни връхлетя, навлизайки в живота на всички ни, не само в образованието, абсолютно в ежедневието ни. Повечето студенти, когато започнем класовете си, ги питам, вие използвате ли изкуствен интелект? И буквално така до преди миналата година те не знаеха как да отговорят на този въпрос. Истината е, че да, ежедневно, дори да не го разбираме и дори да не го осъзнаваме, буквално във всички апликации, които използваме на мобилния си телефон, все по-често ще го използваме и придвижвайки се по улиците, и всички камери, които ни снимат с най-различни задачи, които изпълняваме в ежедневието си, дали са визуални, дали са създаване на текст, така че изкуственият интелект вече е тук. Сега въпросът е как образованието ще се адаптира и доколко, за да можем ние вече стигайки до тук с нашия прогрес на човечеството, да не започваме пак от начало и да го отричаме, а по-скоро да се възползваме от това, което той ни дава и да започнем да адаптираме нашите роли. Под нашите роли имам предвид ролята на учителя, ролята на бъдещите професии на децата ни, които в момента са в този образователен процес, и как всъщност този образователен процес да го разширим не само за децата, защото все повече се говори за това, че образованието не спира само до 25-30, докато си завършим степените на образование. Да. Всъщност той е цял живот, абсолютно. Така че той дали е опасен или не, той ще е част от нашия живот в бъдещето. Това не е само такава топикална тема, която в момента е страшно актуална. Това е тема, която ще бъде абсолютно актуална и част от живота ни в следващите десетки години. Има много страхове по темата, много хора да останат без работа, да оглупеем от използването на тази технология, да има проблеми с концентрацията при децата, например. Вие как бихте описали току-що използването на изкуствения интелект в образованието и кои са ключовите тенденции, които наблюдаваш, а включително и ти като преподавател? Да. Сега, има страшно много тенденции, които вече вървят и наистина динамиката е толкова бърза, разработват се страшно много приложения. Сега, например, за да бъдем с повече примери, да бъдем по-полезни за това какво всъщност ни очаква, навлизайки този изкуствен интелект в живота ни и образованието конкретно. Например, в момента, дори за най-малките деца, имаме една обща програма. Ние винаги си говорим през последните десетки години, особено в България, образованието следва ученик. Само че всъщност ние имаме една обща програма, учебна програма, имаме един учител в най-добрия случай 20 на деца, който преподава един предмет по един и същи начин за тези 20 различни деца. Така че изкуственият интелект, това е първото нещо, в което той ще може да подобри, като предложи индивидуални, персонализирани програми, които да стигнем това ниво на знание. Да, защото тези 20 деца не са еднакви. Те са абсолютно тотално различни и това е парадокса на текущото образование и образованието такова, каквото ние го познаваме през последните няколко стотин години, и образованието, което ще е в бъдеще с инкорпориран, имплементиран изкуствен интелект. Тоест, изкуственият интелект ще предложи, опознавайки и вече динамично опознавайки тези деца, подходящата програма, за да те да постигнат това знание. Така че директно реферирам към твоя въпрос, ще ни направи ли по-глупави? Ами не, ще ни помогне всъщност да запълним много повече дупки, които текущото образование не може. Дори точно обратното, по-динамични.
Покрай COVID изведнъж се оказа, че дистанционното обучение е доста по-актуално стана тогава и то може да бъде много добро. Хората смятат, че то е нещо лошо, защото не се явяваш лице в лице с преподавателя, с ученика. Обаче, според мен не е точно така и мисля, че Artificial Intelligence много помогна за това, че дистанционното обучение може да бъде доста по-добро на моменти. В крайна сметка всичко зависи от това дали ти искаш да учиш. И контрола, разбира се. Абсолютно. Значи, когато говорим за онлайн обучение, това е технология, която ни е позната вече от 20, 30, 40 години, така че това не е изкуствен интелект. По-скоро допълнителните неща, които може изкуственият интелект да предложи. Ще дам няколко примера. Сега, първо експеримента с онлайн обучението, за съжаление, не беше толкова успешен, защото просто не бяхме готови за това. Нали, той ни връхлетя, трябваше да се адаптираме и така. Точно за това ние трябва да се адаптираме и за изкуствен интелект малко по-драничко и по-бавничко. Сега, какво може да направи изкуствен интелект за едно онлайн обучение, например? И контрола е много хубава тема тук. Например, когато едно дете или тези 20 деца или дори 200 деца, защото има региони в света, които нямат този достъп до образование, който ние имаме. Всъщност изкуственият интелект и дигитализацията може да предложи точно това за тях. Ето Африка, Азия, Латинска Америка. Тези 200 деца, учителя със сигурност не може да ги ангажира през цялото време, тяхното внимание, време, фокус. Също така не може и да проследи къде гледат, какво правят и така нататък. Има вече системи, които са базирани на изкуствен интелект, които буквално на тези 200-300 посетители на тази онлайн среща, реално класна стая, могат да проследят и да разпознаят доколко е ангажираността в момента на съответния студент, според зениците, според гримасите, които прави. И по този начин, в зависимост от неговата ангажираност и ниво на разбиране, могат да предложат допълнителни материали. Тоест, ето изкуственият интелект как може да влезе като допълнителен помощник на учителя, което в никакъв случай реално не означава, че ще му замени ролята, че ще замени самия учител. А в тази връзка, какви са някои от основните предизвикателства и опасения, свързани с внедряването на ИИ в образованието и как могат да бъдат адресирани те? Основните предизвикателства са свързани, разбира се, с тези всички притеснения, които хората ги имат, дали няма да замени професиите, дали няма да ни направи по-глупави. Отговорът ми на това е напротив. Ние трябва да имаме първо разбирането за това какво може и какво не може изкуственият интелект. Това са алгоритми, това са модели, които ние с които може да се възползваме, но те реално не могат да заменят нито емоционална интелигентност, нито креативност, нито иновативност, нито критично мислене, нито решаване на проблеми, неща, върху които всъщност образованието трябва да бъде насочено. Дори последните десетки години образованието е насочено за създаване на съдържание, т.е. учениците се учат на това да създават съдържание. Спомням си... не да зазубрят, както беше преди, вече готови текстове. Именно. Сега в едните 5 години това също ще бъде заменено. Вече създаването на съдържание не е от ключовите компетентности, която ще е необходима след 10 години. Да. Така че изкуственият интелект спокойно може да бъде въвлечен в това нещо. Аз лично на моите студенти не забранявам да използват изкуствен интелект, когато подготвят своите задачи. Дори напротив, имам задачи, които директно ги карам да използват изкуствен интелект, за да станат малко по-обиграни и те самите. Аз ще споделя един мой опит, когато аз бях студентка в УНСС, завършил съм международни икономически отношения и право там. Имахме една преподавателка по пазари и цени, никога няма да забравя, така наречената стара школа, в която тя толкова беше против дигитализацията, забележи, че ни караше да пишем специални курсови работи, които трябва да бъдат написани в библиотека и да търсиш старите книги. Тоест това е пълната противоположност на тенденциите в момента. Явно има хора, дори преподавателите, които не са напредничеви, нямат желание да върват с крачка във времето. Сега забелязвам, че образованието, както всяко друго нещо, също има мода и тенденции. Това, което казваш ти, е супер важно да се каже, че децата в момента ги мотивираме да мислят, да създават съдържание, creating content и също така да са креативни, а не да живеят в миналото и да издирват едни стари книги, от които да гледат в пазари и цени тенденцията на промяната на цената спрямо пазара. Защо? Какво лошо има в това да ползваш дигиталните постижения на съвремието, какъвто съответно е Artificial Intelligence? Особено и инструментите, които дават възможност технологизацията. Значи, ето това е основното предизвикателство. Мисленето на учителите, мисленето на обществото. За мен това, което ти разказа, ние сме стигнали вече до тук в прогреса ни и всъщност
система, която ни кара да се върнем обратно. Да. Аз по-скоро съм заинтригувана от следващите умения, които можем да получим и тези студентите всъщност да се възползват именно от тях. Да. Как би изглеждало бъдещето на образованието в различните възрастови групи в училищата, според твоето виждане, след като ти също имаш напредничево мислене, следващите 5 години с помощта на ИИ? Много различни неща ни очакват. Сега, например, за по-малките ученици голямо предизвикателство е първо това, че те са различни, като емоционалност, като стил на учене. Втория проблем е текущ и това не е нещо, което е разрешено през последните стотици години вече образователна система, е, че те имат и различна бързина на учене, така че Artificial Intelligence, изкуственият интелект може да предложи индивидуално, абсолютно персонализирано обучение, без да има този допълнителен ресурс за един учител, един студент, което е невъзможно системата да го покрие. Така че това, което аз си представям и всъщност не само аз и всички специалисти по темата световно говорят, е, че персонализираното обучение ще стане много по-достъпно. Образованието ще стане много по-достъпно за всички хора по света, не само за тези от Европа и от Съединените щати. И също така, особено по-малките деца, те имат постоянна нужда от обратна връзка, за да стане наистина ефективен процес на образование. А от какви нови умения може да се нуждаят преподавателите? И защото ето този тип старите преподаватели, те като че ли избягват вече, не са в крак с времето. И това не променя ли цялата концепция за образованието генерално? Променя цялата концепция и това е, което трябва да се промени. Първо, че трябва да има обучение и за преподаватели. Обучение за преподаватели и то в никакъв случай на това как да създават изкуствен интелект, но напротив, по-скоро как да го използват, за да могат да постигат по-високите си цели. А тези по-високи цели са именно насочени към новия свят, в който ще живеем, който изкуственият интелект ще е част. Един от другите страхове, които съм си отбелязала, е дали се отразява негативно на човешката психика. Има ли някакви минуси според теб? Със сигурност има страшно много минуси. Ние дори все още не сме стигнали до там. На психиката със сигурност използването на технологии като цяло може да се отразява зле, но и това е защото нашата психика не е подготвена за наистина този бум на използване на технологии. Тук не говорим само за изкуствен интелект. Но това ще дойде именно с тази адаптивност и адаптация към новия начин на преподаване, смяната на образователните системи, на образователните програми, към инкорпориране на технологичните напредъци в стандартните ежедневие. Другия голям страх е, че Artificial Intelligence се развива без човешката намеса. И начина и функционирането на изкуствения интелект самостоятелно. Това, честно да ти кажа, от всички неща, които изброих до момента, е единственото нещо, което и мен би ме притеснило. Какво ще кажеш за този момент? Има такива индикации. Всъщност това е в основата на изкуствен интелект, защото очевидно човека не може да прогресира толкова бързо, колкото тази изкуствена машина. Но аз бих казала, че това е валидно също и за микробите, и за животните, които могат и всъщност за всичко, което ни заобикаля, вирусите, абсолютно. Всичко, което ни заобикаля в природата, в която живеем. Това е валидно и за растенията, и за животните, и за микробите. Така че нормално изкуствен интелект да се адаптира. Ние хората не трябва да влияем на абсолютно всичко, а по-скоро да се адаптираме и да го направим да работи така за нас, както би било най-добре. Аз се сещам за един филм, Аз роботът с Уил Смит, в който имаше 3 основни закона, които бяха непробиваеми. И това е роботите с изкуствения интелект да помагат на хората. Но третия закон беше стига хората да не вредят сами на себе си. И всъщност тогава беше разковничето, защото хората започнаха да вредят на самите себе си. И по този начин изкуственият интелект реши, че трябва да предпази хората от самите тях. Но сега, все пак това е за Казимов и да не забравяме, че на Science Fiction, научна фантастика, и той, между другото, тази книга е писал преди много години, но на мен ми беше много интересно. Честно да ти кажа, моето мнение абсолютно съвпада с твоето и в моят подкаст, разбира се, аз изразявам своето мнение, че трябва да се възползваме от съвременните технологии, напредването им, а не да се страхуваме като преди години, когато са смятали, преди 1000 години, че Земята е плоска и какво ще стане, ако тя е кръгла, нали? Да не изглеждаме по този начин и в момента, а да се възползваме от нещо, което всъщност самите ние сме измислили, и това е изкуственият интелект.
Аз ще ти кажа, че в нашата компания Top Hospital много залагаме на развитието на технологиите, особено в нашия сектор с медицината, защото това много помага на хората в нужда и облегчава до голяма степен процесите. В медицината също навлиза изкуствен интелект. Запозната ли си с някакви специфики в тази част? Персонализираната медицина е също нещо, което изкуствен интелект страшно много се фокусира. Фармацията като цяло, използването на данни, т.е. това е малко извън, но все пак изкуствен интелект също помага. Персонализираната медицина, тя е свързана с използването на данни. Данните текущо, такава и системата, статистическия модел, по който биват използвани данните текущо, но това е малко по-вече информационен въпрос, но тя работи много повече на средни стойности. Доколкото кастомизираната, персонализираната медицина, която наистина ще ни даде възможност да имаме да обслужим индивидуалните нужди на пациентите, тя ще именно с помощта на изкуствен интелект. Да, дори ние работим с компания, тя е доста популярна, IQVIA, която се занимава точно с това, събиране на данни, и това много помага за планирането на самия сектор. И във връзка с въпроса ми, който ти зададох за изчезването на професиите, ми хрумна, че преди 15 години ние не знаехме какво е професията PR или маркетинг специалист, а в момента не можем да си представим света и съвремието ни без тези професии. И да не забравяме, че преди много години е имало професия на хора, които са ходили по улиците и са палили лампите с фенерите всеки ден. Така че има професии, които изчезват, и има професии, които за сметка на тях се появяват нови, и да не живеем в праисторията с плоската земя и паленето на ръчно на фенерите по това, което улиците. Аз казвам на моите студенти, защото те представи си в ситуацията на 19-20 години, когато те първа живота им предстои тяхното кариерно ориентиране, те са още по-оплашени от нас. И всъщност това, което им казваме, е, че нито една смислена професия и работа няма да бъде заменена. Да. Безмислените ще бъдат заменени, и това е нещо, за което те самите трябва да се подготвят. Това е абсолютно валидно за всички ученици също така, в което няма нищо лошо обаче. Да. Сега ще ти споделя последно един опит. Този фон, който виждате, е дизайн, който съм правила аз. Всъщност цялата сграда е мой дизайн, и да ти кажа, едно нещо ми помогна, само на едно нещо позволих, казвам нещо, а не човек, защото беше изкуственият интелект. Всички тапети и дизайни на стени, които виждате, включително и картини, са генерирани от изкуствен интелект. И какво направих аз? Дори бях предпочела тогава да не ползвам дизайнер, защото аз съм си специфична, предпочитам да си го направя сама, защото се увличам от вътрешния дизайн. И зададох в Artificial Intelligence ключови думи на нашите корпоративни цветове, на спецификата на нашия бизнес, на всичко, с което се занимаваме, и това генерира Artificial Intelligence. Клетки, които се делят, неща свързани с медицина, всичко, което виждате, ще ви покажа снимки всъщност, да видите какъв прекрасен дизайн направи. И това е нещото единствено, което съм ползвала като чужда намеса. И мога да ти кажа, ето, виж, и в дизайна той просто помага. Абсолютно, като говорим за тези професии, които изчезват, всички тази компютърна обработка на снимките, която всъщност беше популярна през последните 20 години, не повече, всъщност тя също вече е заменена в огромна част от очите, но това ще ни засегне навсякъде, няма нищо лошо. И когато искам само нещо да го направим, мисля, че ще е просто полезно и така за зрителите, че когато говорим за изкуствен интелект, това просто е една технология, това не е конкретен инструмент, който можем да използваме. И всъщност на базата на тази технология вече има създадени най-различни инструменти, някои от тях са за дизайн, други са за картини, за снимки, за видеообработка, включително за медицина, за професии най-различни, за различни сектори. Всъщност може да се ползва навсякъде. И ето абсолютно нагледен пример как ми е помогнало на мен за това и е създал нещо красиво, за това офис сградата ни да е красива. Благодаря на доцент доктор Зорница Йорданова за този разговор. Говорихме си за влиянието на технологията в ежедневието ни, в начина на живот, как се отразяват на психиката ни и на бъдещето на нас и на нашите деца. Много обичам, когато млади, красиви и толкова успешни хора са ни на гости. Благодаря ти, доктор доцент Йорданова, и до нови срещи. Не забравяйте, че красотата и здравето са наше право.